Края на света се пада петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт, мама му. На света се пада в петък. Въпросът е дали ще има на другия ден отечествен фронт. Края на света се пада в петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт. Края на света се пада в петък. Въпросът е дали ще има в събота отечествен фронт. Които чакат края на света, кратко съобщение. По сведения на Бай Милю, единственото място, където може да се спасите, е в окото на бурята. В Сирич, май месец до година, село Цар Асен, Пазарджишко, отивайте там. Края на света се пада в петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт. Петък е краят на света, а в събота пак ще гледам отечествен фронт. Края на света се пада петък. Въпросът е, че дали ще има следващия ден отечествен фронт. Края на света се пада петък. Въпросът е дали ще има на другия ден отечествен фронт. И така. А от коя нация ще оцелят най-много хора? Би трябвало от тук. Ние да оцелем. Ще е страшно. Но това е божествена програма. Там няма промяна. Това виждам, това казвам. Не може нищо повече да кажа. Не може да се казва нищо повече. Края на света се пада в петък. Въпросът е дали ще има в събота отечествен фронт. Края на света се пада петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт, мама му. Края на света се пада в петък. Въпросът е дали ще има на другия ден отечествен фронт. Като имаш преди, че ще стане голяма беля през май месец 2012, дай да дадем един съвет на българите. Какво да правят до май месец? Да ядат и да пият. Не, то нищо друго не остава. Нищо друго не остава. Да ядат и да пият, това казваш. Аз им казвам тук, и аз ще видите, че малко ви остават, те ми се смеят. Нема, това е неизбежно. Края на света се пада петък. Въпросът е, че дали ще има следващия ден отечествен фронт. Края на света се пада петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт, мама му. Края на света се пада петък. Въпросът е дали ще има на следващия ден отечествен фронт, мама му.